В студиото на Европа сутрин вече е политологът Христо Анастасов. Той е член на Атлантическия съвет. Добро утро и добре дошъл, добро господин утро, Анастасов. Здравейте. Здравейте. Веднага ви задавам този въпрос. Сега, като гледате какви ги вършат хората във властта у нас, къде точно ще попаднем покрай този водовъртеж на отношенията Европейски съюз, САЩ, Русия, да не се простирам, нали, и Турция, и Западни Балкани, и тая други. Живеем в интересни времена. Конфуций бил казал: небесата да ви пазят от интересни времена. Като си говорим за Китай, това, което виждаме последните години, е едно голямо разместване на пластовете, но днес има за какво да си говорим, що се отнася до отношенията между Съединените щати и Европа и кой какви приоритети има, как се подрежда цялата картина. Европейския съюз, колкото и да изглежда в криза, всъщност започва да се държи като геополитически играч. Това не е изведнъж, не е от днес. Европейския съюз винаги го прави това по принуда. Всяка следваща криза помага на Европейския съюз да се осъзнае като един субект на международната сцена и това е неизбежно така. Тоест, вие разчитате в твърдяването на позиции, на коментари, по-солидно геополитическо присъствие, така ли? Европейски съюз трябва да се държи по-твърдо на сцената и по-самостоятелно, иначе няма да оцелее. Един икономически гигант, Европейския съюз е първата икономика в света, тя е по-голяма като обем от Съединените щати. Най-големият износител на земеделски продукти и на манифактурни продукти. Един икономически гигант трябва да добие геополитическо лице, иначе ще изчезне. Вследствие на историята на нашия съюз, Европа, Европейския съюз, като единственото политическо лице и рамка на Европа, е силно зависим в сигурността си от Съединените щати. Това ще бъде така още дълго време. Това ще бъде така, колкото е в интерес на Европейския съюз да остане в НАТО, този огромен, най-голям отбранителен съюз в света, толкова е в интерес на Съединените щати. Дори една силно затворена в себе си администрация, която е сегашната американската, осъзнава много добре, че исторически опит учи, че разделение и разруха в Европа означава смъртна опасност за Съединените щати. Какво обаче кара Тръмп да прави такива стъпки, които виждаме в последните, и те са няколко? Не знам дали между тях има определена логика и последователност, нали, пак да припомним Парижкото споразумение, като че ли оттам се започна, бюджета на НАТО, за който Тръмп много настоява, митата сега, Иран и Северен поток 2, разбира се. Сега, ще започнем от бюджета на НАТО. Съвсем логично е американците да настояват ние да вложим повече в общата ни отбрана, която всъщност е в интерес на Европа. Америка няма, извън Пасифика, няма преки заплахи за сигурността си от типа военна заплаха. Европа е заплашена от няколко страни. Имаме един много агресивен играч, който е Русия. Русия е играч, който играе срещу Европейския съюз, защото Европейския съюз е Европейски съюз. Това е, разбира се, развитието на администрацията Путин, но тя би била такава и при доста други варианти на руското управление. Нека да напомним, че дори големият опозиционер Навални е Крим наш. А истината е, че бъде ли допуснато разбиването на Украина, Украина да загуби независимостта си, Европа ще е под пряка заплаха. И тук искам да подчертая нещо. Няма голям терен на конфликт между Съединените щати и Русия. Ако Съединените щати и Русия се разберат, това ще е нашия кошмар. Европейския кошмар и българския в частност. Съединените щати и Русия в момента с тази политика на Русия и тази политика на Съединените щати
разбирателството между тях би означавало то да е за сметка на Европа. Тоест, разделението на Европа на сфери на влияние. Но пък сега немалко и ваши колеги-анализатори коментират, че действията на Тръмп сближават Европейския съюз с Путин. Колко сближават? Кого всъщност кого сближават? Вижте. А пък и не случайно... Видяхме по темата Иран. Така. Видяхме по темата Иран. Една първа заявка на Путин, която беше по-скоро в линия с европейската заявка, която изведнъж, веднага след теглянето на Тръмп от иранското споразумение, стана доста по-двусмислено. Москва ще дава непрекъснато сигнали на Съединените щати за разбирателство по основни теми за сметка на Европа. Но темата Иран е тема, която е разделителна по много линии. И тя е обективно разделителна. И тук, преди да започнем да си говорим за някакъв въображаем разлом между Европейски съюз и Съединените щати, искам да напомня, че двете части на Атлантика, т.е. двете страни, Съединените щати и Европейски съюз, са така увързани икономически, че би трябвало наистина тежък авантюризъм и малоумие начало, за да има истински разлом между Европейски съюз. Защо Туск обаче си позволи тези тежки думи по отношение... Разбира се, че ще си позволи тежки думи. Тръмп, че с такъв приятел врагове не ни трябват. Да. И по-тежки може да си позволи. Те са... Това показва само инстинкта на този доста вече стар политик. Изключително е му инстинкт, изключително дипломатия. Когато имаш един тежък, агресивен оратор като Тръмп, ти отсреща трябва да говориш тежко и агресивно. Това е нормално. И пак не казвам, че всичко е цветя и рози между Европейския съюз и Съединените щати. Нещата, които ни обединяват, са много повече от тези, които ни разделят просто. Близкият изток ще е разделител на линия. Той не е резултат просто от съперничество за пазари. Този момент, кой има, излизането от иранското споразумение, първото нещо, което ще направи, е, че ще удари много едни тежки лукративни договори на Европейски съюз, особено Франция и Германия, които бяха в перспектива. Не? Но ще сгрешим, ако търсим икономиката и я слагаме пред всичко, пак казвам, сложете на баланса отношенията между Съединените щати и Европейския съюз и евентуални печалби в Иран. С Иран е дребен процент от... Не може да бъде сложен на баланс просто. В Иран имаме едно много по-стратегическо отношение. В Иран Европейския съюз и Съединените щати са в съперничество, защото правят два различни облога. Колкото и странно да ви прозвучи, всъщност Съединените щати правят по-малко авантюристичния облог, за разлика от предишната американска администрация. Те просто в момента искат да играят на сигурно. На сигурно за тях означава пазиш собствените си съюзници в района. Собствените им съюзници в района са Израел, на първо място, разбира се, Саудитска Арабия, емирствата. Така наречената израелско-сунитска ос. Пазиш ги от един играч, който е много стар. Персия, Иран. Който има характеристиката, че голямата шиитска сила, единствената, която играе през шиитските съюзи в целия район. В момента имаме влияние на Иран, може би ефемерно, не знаем, то е продукти на обстоятелствата, което се простира, включително с присъствие военно, толкова далеч, колкото никога не се е простирало от Дарий III насам, т.е. Александър Велики насам. От тук нататък следват два облога възможни. Единият е облогът, че можеш да прибереш до някъде това влияние обратно. Това е облогът на Съединените щати, този, който в момента министерството на Тръмп прави и се опираш, укрепвайки стария си съюз, старите си съюзи в района. Другият е европейския облог, който беше и на предишната американска администрация обаче, и то е, че ще можеш да привлечеш този Иран в колективния ред. Че ще му направиш интересно да играе играта на световния ред. И в европейския случай, много важен елемент, че ще откъснеш Иран от изключителната му обвързаност с съюз с практически съюз с Русия. Съединените щати, това дали Иран ще е в съюз с Русия или не, за разлика от европейците, изобщо не ги има сено. Голям шиитски хегемон и да не беше ислямистския режим в Иран, пак щяхаше да е проблем за съюзниците на Съединените щати. То пак не трябва да абсолютизираме всичко по тези линии на идентичност и религиозна принадлежност.
Тук става въпрос и за бизнес, тук става въпрос и за петрол. Виждаме сега и с Северен поток какво става. И като говорите за баланс, какъв баланс ще се опита да направи Германия сега в случая, защото на нея от една страна ни пречи, когато стане въпрос за проблем, който не е съвсем ясен около Скрипал да изгони посланици, обаче в същото време не пречи да изпрати всичките си така елитни политици да преговарят с Русия и да се запъне на САЩ за Северен поток. А пък и на някои утвърдени правила в Европейския съюз дори. Да, Германия, въпрос на оцеляване на Европейския съюз е доколко Германия ще играе като колективен играч. Това си вечни въпрос, не е смисъл. Европейският съюз, преди това Европейската общност, са изградени на облога, че Германия може да играе колективен играч, тогава Западна Германия. Тя може, очевидно, щом сме в това нещо до сега. Въпросът е доколко. Тук става дума и за нещо друго, и за някои наши така много бързо говорещи политици за това защо можело Северен поток 2, а не можело Южен поток. Вижте какъв процент е зависимостта на Германия от руския газ и нефт и вижте какво е нашата. Съвсем не става дума за също нещо. Да, ние отдавна искаме да се отделим от тази зависимост, обаче... Европейските регулации са в наша полза, в полза на нашата независимост и сила българска. Ние обаче какво правиме в тази посока, защото виждаме азерският газ вече тръгна, ние не можем обаче да се свържем с него. Говориме за нещо около балкански хъб, ама само говорим за нещо. Идеята за европейската газова стратегия беше да може през Европейския съюз всяка от страните да може да получава алтернативи на руски газ. Тоест да няма един в случая. Русия е опасността за монополизъм в тази част на Европа, тук ще нашата. Но идеята на европейската газова стратегия е изобщо да имаме възможност през Европейския съюз да предпазваме всяка от страните от прекалена зависимост от една страна. Ето като говорим сега и в полето на енергийната независимост, пак на дневен ред, тази Белене не излезе. И става още по-сложно. Значи, пак се услушваме около Русия и около Китай. Не се ослушаме около САЩ или около европейски партньори и в същото време говорим за енергийна независимост. Степента на безобразие и корупция в българския случай, защото си говорим за вероятна корупция, то дългогодишно при различни правителства, между другото от тройната коалиция насам. Неспособността, липсата на политическа воля по отношение на затварянето на Белене, когато беше още време, той сега е още време. Ви трябва този въпрос да е приключил. Реакторите в АЕЦ Козлодуй, които трябваше да бъдат направени вместо Белене и така нататък. Всичкото това показва огромната зависимост на част от българския политически елит или страха му от агресивният руски фактор. Тоест, различно е, ако германски политици отидат в Русия да договарят такива взаимоотношения, и от това нашите политици да са там в Русия, за да договарят подобни отношения. Германия има нужда от руския газ по една единствена причина, за да си допълни малко, да си спечели време в преминаването към алтернативни източници на енергия. Тя го прави в момента през полските въглища. Тя винаги има възможността да купува френски ток с огромния брой френски реактори, които си работят. Германия изобщо не е в същото положение, в същото опасност, когато сме ние. Това, че Германия направи много лоша услуга на Полша 90-те години и продължава да се опитва да го прави с Северен поток 2, дублирайки Полша и заобикайки Полша, показвайки на Полша, че да бе, вие сте партньори европейския, ама не тя го. Това е вече съвсем друга бира. Доколко ще се случи Северен поток 2, имайки предвид отношението на Швеция по въпроса, което приема Швеция, която се чувства много по-притиска, защото не е в НАТО, не я покрива член 5. И която затвори миналата година терминалите, които щяха да позволят Северен поток 2. Доколко този въпрос може да бъде разрешен, не е сигурно. Швеция е много сериозна, когато става дума за заплаха за националната сигурност. И да ви попитам сега, в крайна сметка, ние заявихме ли се категорично като страна с евроатлантическа ориентация или не съвсем? Нашата заявка като страна с евроатлантическа принадлежност би била съвсем ясна и заявена, ако бяхме направили така, че да сме пълноценен партньор, включително военен. Имаме една много малка армия, много несериозно въоръжена,
имаше един въпрос на един приятел, колко процента от българското въоръжение е руско. Николко. То всичкото е съветско. Ние нямаме един боен самолет, който да е съвместим с натовските. Ние нямаме сериозна отбрана, нямаме център за киберотбрана. В условията на някои страни сериозно ударени, като започнем още преди да говорим за хибридна война, още от 2005 година с Естония. Ние, нашите политици систематично или периодично по-скоро говорят за отмяна на санкциите срещу лица в Руската федерация и организации, виновни пряко или непряко в анексирането на Украина. Първото откровена анексия извън Ирак, Кувейт, след Втората световна война. Това не знам какво ви говори. На вас, на мен не ми говори за ясно изразена принадлежност към евроатлантическите ценности. България може много повече, тя го е доказала. Тя се озова в НАТО и Европейския съюз, буквално озова се, заслужи го си го с едно много силно и смело поведение край на 90-те години. Отговорно за себе си и за Балканите. Едно е да се опитваш и правилно да говориш за присъединяване на Западните Балкани към Европейския съюз, което е чудесно само по себе си. Друго е във време на криза с действие да покажеш, че пазиш другите, пазики себе си. Да се обвързнеш, а това е смисъл на НАТО. Всеки пази другия. Когато имаме ясно заявена агресия, пак казвам, имаме една систематична руска агресия. От първи момент, в който в Кремъл анализите показаха, че има слабост, това е от финансовата криза 2008 година, руската агресия не е спряла. От лятото на 2008 година с Грузия. Тя е и икономическа, и политическа, и военна, и особено риторическа. Прочетете изказванията на руските ръководители и ще видите много ясно, че врагът е Европа. Не са Съединените щати, не е някой друг. Европа. Точка. В тази обстановка наистина е много важно Европейския съюз да държи заедно и да успее да балансира в сложните си отношения с Съединените щати, така че Съединените щати да бъдат партньора, с който може да имаме противоречия и съперничества, но партньора, на който може да се опрем, както той може да се опре на нас. Това е смисъл на колективната сигурност. Добре, благодаря ви за този анализ, който направихте. Аз благодаря. Христо Анастасов, гост в предаването ни, и благодаря. Бързо да си тръгне. Още малко търпение, господин Анастасов. След малко имаме новини за нашите зрители и за слушателите ни на 105,6.